Здравейте, приятели, аз съм Олги Начев, вие сте с Дивата муха. Неделната доза екшен и адреналин във вашите телевизори. В търсене на най-интересните алтернативи и спортове, които да ви покажем, попаднах на едно бойно изкуство, в което за да победиш трябва да използваш силата на противника си. За капак на всичко, наш учител днес ще бъде един човек, посветил целия си живот на японската философия. Елате с мен в света на айкидо! Днес ще ви разкажа за една много интересна случка, която ми се случи наскоро и за последствията, които тя повлече след себе си. Така че гледайте и слушайте внимателно, за да не се налага да повтарям, че на мен ми е все още объркано. Вървим си аз и моя милост по спокойна софийска уличка в неделен следобед и си бистрим неща и дълбоки мисли от живота, когато с краечица на окото си забелязвам да се разиграва следната ситуация. Млад джентълмен, видимо в добро настроение, излиза от входа на около операцията и когато стъпва на тротуара се удря без да иска в друг млад джентълмен. Разбира се, излизащият от блока човек е възпитан и се извинява на пострадалия при сблъсък. Но не знаем защо блъснатия човек реагира агресивно и нападна. И от тук започна интересното. Тъй като подобни сблъсъци са характерни за родната действителност, реших да остана и да видя финала. От тук нататък влязохме във филм на Стивън Сегал, защото като по учебник възпитаният човек разхвърля нападателя си на улицата като прашна черга. Стоях доста втрещен, а човекът ми каза само: «Айкидо, брат!» Както всички бойни изкуства, айкидо е начин за духовно и физическо самоусъвършенстване. Името айкидо се изписва с иероглифите ай, който означава хармония, ки – енергия, и до – път. По този начин айкидо най-общо се превежда като път на хармоничната енергия. Айкидо е бойно изкуство, което не се фокусира върху удрянето и ритането на противници, а върху използването на тяхната собствена сила за поставянето им под контрол или за събарянето на им на земята. Човек, практикуващ айкидо, никога не напада пръв. Това е в разрез с основния принцип на айкидо. Практикуващите могат да открият в айкидо приложими техники за самозащита, духовно просветление, физическо здраве или спокойствие на духа. Здравейте! Излез с събой. И влизането с поклон в зала. Много ми е драго. Ови се казвам. Стефан съм аз, приятно ми е. Искам да дойда на ваша тренировка. Добре, дошъл, заповядай, само че трябва да ти намериме кимоно, така добре, ще... Добре, така няма да е толкова интересно, да, викаш. Няма. Хайде. Благодарско. Заповядай. Нещо при обличането по-специално има ли? И аз ще ти помогна. Добре, окей. Сядаме долу, този стоеш се нарича сейза. Да. По този начин се покланяме преди влизане в залата. Това е начин на изразяване на благодарност и уважение към мястото, на което се практикуват бойните изкуства. Към доджото, да. Точно така. Това не е спортна зала, а доджо. Доджо е място, където се извършва обучението, обучителния процес. Да. Много е различно спортна зала и затова си има определени ритуали, определени правила. И те се казват Рей. Рей. Спрят. Стей зап! Стей зап! Не заставайте никога на линията на атаката, когато атакувате по този начин. Защо? Когато застанете на линията на атаката, естественото нещо е това. Затова мръднете малко в страни, когато атакувате по този начин. Търсиме мястото, където няма опора. Отвеждаме. Движението се казва суми от тоши. Тази точка.
Първото нещо, което ми направи впечатление, когато влязох в залата, бе портретът на големия учител, който като че ли следеше строго от страната учениците си. Той се казва Морихей Уешиба. Морихей Уешиба е роден на 14 декември 1883 година. Като дете бил доста дребен и болнав и може би заради това той има огромното желание да стане силен физически. Уешиба започнал сериозно да се занимава с джиу-джитсу. Той отделял особено внимание на физическата подготовка, като правил упражнения за заздравяване на мускулатурата си. С ръст от 1,55 м Уешиба винаги бил гладен за нови знания. Той не се задоволил с уменията си по джиу-джитсу и предприел странстване из Япония. По този начин той посетил много школи и овладял безброй техники. Специално внимание Уешиба отделял за изучаването на джудо и по-точно техниките с болезнени хватове и ключове на ръцете. Не след дълго Морихей Уешиба се прочул като най-известният майстор по бойни изкуства. И то не е толкова заради многобройните техники, които владеел, а заради това, че неговото бойно изкуство било синтез между тяло, съзнание и дух. Така през 1925 година Морихей Уешиба приел предизвикателството на един голям майстор на меча и го победил без дори да се стигне до сериозен бой. Учителят като че ли знаел винаги предварително в каква посока ще тръгне атаката на меча. Казват, че когато успееш да постигнеш единство между тяло, съзнание и дух, ти влизаш в хармония с Вселената. Това състояние японците наричат Сатори. Сатори може да трае един миг и след това да го загубиш, но може да остане в теб за цял живот. Тогава вече ставаш просветлен и можеш да правиш буквално каквото си поискаш. Така че да предвидиш атаката на противника е на практика детска игра. Самият учител казвал, който владее тайната на айкидо, той може да каже за себе си: Вселената, това съм аз. Ето защо, когато противникът се опита да ме атакува, той се сблъска с самата Вселена, хармонията, която не трябва да се наруши. Мига, когато е взел решение да си премери силите с мен, той вече е победен. През 1948 година Уешиба и най-близките му ученици се преместили в Токио, където основали дружеството Айкикай и открили централния клуб по айкидо Айкикай Хомбу Доджо. В момента главен инструктор в доджото е Моритеро Уешиба, внук на Морихей Уешиба. Значи, когато те бутат, завърти си и пропусни. Да. Точно така. Когато те дърпат, дърпай ме. Да не се дърпам. Дърпи. Да се опусташ. Напротив, да последвам. Ох, леле, извинявай. Това е и принципа на работа на айкидо. Тоест, не противопоставянето в тази посока. Ако аз те дърпам, не се противопостави. Да? Последвай ме, атакувай. Това е покана. Ага. И как скарате такова? С глава, с ръка, с крак, с каквото искаш, по какъвто начин искаш. Добре, с това ми струва най-смислено слабо. Точно. Когато те бутам, да, по същия начин, не се противопоставяй, пропусни. Това, което мен ме плени в айкидо, бе хармоничността и грацията, която излъчваха хората, които практикуваха това изкуство. Отстрани всичко изглеждаше някакси меко и кръгло, без никакво усилие. Просто изглежда като че с магия противникът бива разхвърлен настрани. Самите движения са в кръг и като че ли на шега противника отлита 3 метра от теб. Направо не можеш да повярваш. Гледал съм видеа с Морихей Уешиба, когато е бил на повече от 60 години, които разхвърля партньорите си на всички страни като клечки и винаги съм си мислил, че има нещо нагласено. А когато започнах да навлизам в айкидото, разбрах, че това май наистина се случва по този начин. Това са в общи линии едни така възрастни хора, при които когато отидах, гледам едни старци, които искам да ти кажа, ме спукаха от бой. А вие даже сте смисъл практикували сте? Да. Това е идеята, това е целта на визитата, защото иначе да отидеш само да видиш, не е интерес, трябва да пипнеш, да разбереш. Винаги има съмнение относно това, което тренираш. Да. Дали го тренираш по правилния начин, дали все пак някакъв възрастен човек гледаш го на 70 години в крайна сметка и той ти маха главата просто за добро утро. И това е много интересно като изживяване. Да. И така добиваш и вяра и сила в себе си, че това нещо може да бъде практикувано, да бъде преподавано. И те са едни страшно мили и добри хора. Естествено. И с усмивка ти махат главата. Дивата муха. Дивата муха. Това бяха рекламите по BTV Action, а вие сте с Дивата муха. Неделната доза адреналин и добро настроение. Останете с нас, защото най-интересното тепърва предстои. Партньорът ми ме вкараше все повече в изкуството и колкото повече навлизах, толкова по-болезнено ставаше.
но магията ме държеше. Аз буквално зашеметен се мятках напред-назад като забравена турба с празни бутилки на последна седалка в 280. В един момент хоризонтът ми се обърна с главата надолу. Имах чувството, че ходя предимно на ръце, а краката ми служат само за да ме ритат по гърба или просто да се седя в неестествено положение в другия край на залата, както ми се струваше. Понякога ушите ми пищяха, после бузите ми натискаха пода, а ръцете ми се огъваха, като че ли бяха без кости. Няма да разказвам как се чувствах физически на следващия ден. Магия! Ти като човек, който взима се айкидо, не атакуваш, ти чакаш аз започна първи. По принцип това е грешна концепция, да. Ако аз почна първи, вече разрушаваме концепцията на айкидо. Тоест аз се явявам агресор. Аз взимам решение, с което тебе да те атакувам. А това е против разбиранията на сенсей като основател на айкидо и против природните закони. Тоест, даже той казва, след като аз или някой е взел решение да ме атакува, той вече е загубил. Именно поради тази причина. Тъй като основаването е на вселенските закони, на мир и хармония. Да, да. Затова много хора казват, както и той самия, че това е бойно изкуство на мира, хармонията и любовта. По-скоро е дефензивно, да. Да. Но това не значи, че не може да бъде атакуван. Например, да кажем, застанал си по този начин. Да. Ето е моята атака към тебе. Ага, ага. Или пък друг вариант. Това пак аз мога да те атакувам. Да. Но вече това... Аз от айкидока се превръщам в друг. Истинското бойно изкуство, казва големият учител, не трябва да има нищо общо нито с грубата физическа сила, нито с някое смъртоносно оръжие, защото те водят света към разрушение. Истинското бойно изкуство е призовано да регулира всеобщата енергия, да запазва мира, позволявайки на всичко в природата да расте и да се развива. По този начин, упражняването на всяко бойно изкуство не трябва да бъде самоцелно, за унищожаване на противника, а трябва да възпитава с нас чувство на любов и уважение към околните. Айкидо няма състезателен характер. То се състои от широк набор от техники, както с голи ръце, така и с оръжие. Принципите на изпълнение на техниките и с и без оръжие са едни и същи. Самият Уешиба казва, боят с голи ръце и с оръжие е едно и също нещо. Изучаването на айкидо става най-вече по метода на тъй наречената договорена практика. При нея винаги се знае предварително кой атакува и кой ще се защитава. И няма нищо общо с спаринга. Атаките по време на тренировка се извършват само от договорения партньор. Задължително изискване към атаката е винаги да бъде искрена, т.е. да се извършва наистина и всичка сила, за да може партньора да овладее техниката. За да бъде пълноценна една техника, тя трябва да бъде изпълнена в съответствие с основните принципи на айкидо. А те са: на правилното място, в правилното време, бъди бдителен. Точните движения, с които се изпълняват техниките, не са уточнени в подробности, затова и съществуват разлики според различните школи. Всяка техника в айкидо почти винаги следва този ред на действия. Излизане от линията на атака на противника, извеждане от равновесие и хвърляне или заключване. Принципът е да се използва противниковата енергия срещу самия него. Това лесно става срещу някой, който е силно стремен да удари. Просто трябва да се избегне удара му и да се извади от равновесие посредством неговата енергия да се хвърли настрани. При правилно научаване на този принцип винаги действа и има изключително голяма сила, защото за нея допринася устремът на противника. Когато са ходили с мечове, Има схватка, другия няма меч. Mm-hmm. Ако аз извада меча, ще го посека. Неговата задача е това да не се случи. Да. Поради тази причина имаме този хват. Ага, ага. Оттам излиза и техниката в случая, която работи Меникио. Тя може да бъде правена с дръжката. След което мога да извада вече меча. По същия начин и с... приемаме, че това е моя меч в случая. По същия начин се изпълнява техниката. Едно към едно. Затова е и работа с оръжие в айкидо, особено с меч, дървен букен или букото и тояга, която се казва джо.
Мнозинството от айкидо школите по света приемат тренировките с оръжие като неразделна част от обучението по айкидо. Самият Морихей Уешиба никога не е водил отделни тренировки с оръжие, но заниманията с тях са били неразделна част от ежедневната практика в неговото доджо. Най-често използваните оръжия са букен, което всъщност представлява дървен меч, и джо, къса тояга. Тоягата е дълга 1,28 м. Когато имаме този триъгълник на краката, да, тялото е леко завъртяно. Тогава сме по-малка мишена. Когато той е с... Ако аз съм по този начин, той има много повече за рязане от мене. Да, да. Когато съм по този начин, има по-малко за рязане. Виж! И тогава лесно мога да се приближа при него. Докато по този начин, ако съм... Много голяма мишена. Част от рамото. Да. А вече това не е добре за мен. Тренировъчния меч или букен. Това е дръжката на меча, а това е цубата, т.е. това, което ни предпазва, когато се хлъзне меча на противника, да ни предпази ръката. Работи се предимно с тази част на меча. Всъщност това е най, може би, режещата част на меча. Всяка част на меча си има наименование. Когато се взима оръжието, трябва да има необходимото уважение към него. Взимаме по този начин и се покланяме срещу шумена и имаме някаква работа. Когато го предаваме на друг, не го предаваме с острието, защото може да, да го посечеш емите. Обратно, това е проява на доверие. Да. Т.е. вече в случая ти можеш да го направиш, когато ти го подавам. Все пак това е с необходимото внимание. Нали? Аз, въпреки че ти се доверявам и ти го давам, все пак трябва и да съм внимателен. Да. Става с сапокун, което също отразява взаимното уважение и респекта между нас двамата, с което ти можеш да работиш. Предполагам, че и аз трябва да се поклоня след това. Да, става обикновено, става едновременно по този начин. Методите за обучение са различни в почти всяко от отделните доджо в една организация. Обикновено сензеят първо демонстрира техника, а след това я обяснява. Учениците я упражняват помежду си, като се опитват да повторят показаното от сенсея. Относно спорта, айкидо не е спорт. Точно там е голямото неразбирателство. Айкидо е бойно изкуство. Защо е бойно изкуство, а не е спорт? Тъй като няма състезания. Това е един от заветите на сенсей Морихей Уешиба, този, който основава айкидото в този му вариант. И е бил много дълновиден, защото когато има състезание, когато има някакво съревнование, винаги има желание за особена изява на егото. Аз да съм най-добри, аз да съм първия, аз да го победя, аз да го пребия, аз да го... и така нататък. Докато когато няма състезание, нещата протичат в друга посока на сътрудничество и коопериране. Това е идеята, да гледаме в една посока, когато се вписват двете сили. Неговата сила и моята сила имат среща, след което поемат в една посока. Това е, може би, начина на сенсей, на изразяване на това, което пише на нашето народно събрание, Съединението прави силата. Да. Обикновено хората не искат да се кооперират с някого. Ако се кооперират, искат да е временно да използват, за да могат те да блеснат. В случая в айкидо не е така. В случая почваме от началото до края. Ти, както ти си съвсем новичок. Ти си моя учител в залата. Аз се уча от тебе. Колкото и парадоксално да изглежда. Защото твоите движения са не по този начин, както са свикнали останалите, които са в залата. Да. По-различни са. По този начин, точно така. Аз трябва да се променям като техника, като позиция, спрямо промените в околната среда. Реално, аз трябва да изпитам дори по-голямо уважение към тебе, защото ти си мой учител в случая. Значи има още нещо. Много хора ще кажат, не е вярно, техниката е такава. И ще бъдат прави. Но това не значи, че тя не трябва да еволюира.
ти си с различна физика, аз съм с различна физика, той е с различна физика. Не всеки може да направи точно така техниката, да. Но може да я пригоди за него, така че тя да работи. Не случайни са думите на по-сенсей Морихей Лошиба. Не се впускай в разговор безделен, вниквай чрез упражняване. Да. Тоест, техниката се разкрива само когато се тренира достатъчно дълго време. Да, да, да. В айкидо има техники за справяне и с повече от един противник. Не вярвах, че това е възможно наистина, докато Стефан не ми го показа. Аз седях през цялото време с отворена уста и не вярвах на това, което виждат очите ми. Да се справиш с трима противници, всеки от които е с една глава по-висок от теб. Затова си изисква бая кураж и доста опит. И така, като изключим множеството на търтвания и скълчвания, аз бях изключително доволен на края на първата си тренировка по айкидо. Мисля да не ми е последна, защото се докоснах до нещо толкова красиво и възвишено и същевременно толкова опасно, че то ме накара да обмисля някои неща от живота си. Като това, че бойните умения трябва да служат само за запазване на мира и хармонията. Колкото си по-навътре в това изкуство, толкова по-миролюбив и добър ставаш и толкова повече се доближаваш до Вселената. Приятели, това, което видяхме тази вечер, е отражение на философията на японското изкуство айкидо. Истината обаче, че колкото повече навлизаш в него, толкова повече нови врати се отварят пред теб и разбираш, ти си едва в началото, а то е абсолютно необятно. Затова никой не спирайте на едно място. Аз съм Огин Начев, а на вас пожелавам лека вечер с програмата на BTV Action.